Ами, добре. Господи Исусе Христа, изцери главата и гузете на сестра Лиляна. Подари още години живот. А тази, дето не чуваше за нея, е краката и главата. Ами, пада няколко пъти. Тя и не чуваше. Преди да почнеме, аз го казах на Теменушка, на село идва при мене една котка с три много хубави котеца. Шарена котка, опашката е като на белка, като на някаква такава. И тия котета сутин играят, предскачат се, гонат се до към 10 часа. И след това се скриват и лягат. И пускам новините. Главният метеоролог казва: хора, които сте възрастни и сте с високо или ниско налягане, моля ви се, при тия горещини, след 11 часа не излизайте навънка. А моите котета знаят по-добре от мен. И аз в 11 излизам там да бера картофи, нещо да се занимавам и после изпота се ниско кърво. Кърното падне. Айде после па високо кърво. А котетата, кой ги учите? Той ми е вложен от тях. Та, между другото ви го казвам, нали, и на вас чух го и от професор там по метеорология. Възрастните хора след 11 часа на сянка да минат горещините. Но ние знаем, че отгоре благословението отгоре и царението всичко е отгоре. И още нещо пак искам да ви помоля. Обаждат ми се сестри и братя. Нали, аз съм съгласен с тях, обаче не мога. Аз съм на 90 години. Брат Петре, да се видиме някоя сладкарница. Искаме да поговориме, да се видиме на някоя пейка, да дойдем у вас или на друго место, или ние на вас. Не мога, моля ви се, не ме карайте сега. Аз искам да бъда като малките котета след 11 да съм на сянка. И до вечерта. Ето, идвайте тук, ще се молиме, ще викаме към Бога. Сега, моля ви се, молете се и за мен, и за Димчо. Аз мисля, че тук той малко не го вярвам, а мисля, че има и намеса на такива врагове на църквата. И при него и при мене в събота и във вторник има някои нападения. Аз ги усещам. И има някои хора, които се занимават с тази работа. Господ да им е на помощ. Нали, аз вярвам, че Господ ще ни опази и че Него ще го опази. Господ да им е на помощ на тия, които ни желаят злото. Какво стана с Ради, с неговите? Ами, чакаме ти да кажеш, той се е приготвил с някакви бутилки, с туби, с не знам какво да носи тук. Сега аз искам да ви кажа, което ви казах, миналата година, ако си спомняте, аз имах един сън, че един полицай ми казва: в вашите събрания не внасяйте никакви храни, защото врагове решиха да сложат в храните ви наркотици и да ви обвиняват. И на другия ден телевизията съобщи, че на началника на КАТ си е купил една баничка и в тая баничка е имало наркотици. На другия ден. И това аз ви казах: не донасяйте. И му казах и на Ради. Аз сега не го обвинявам Ради, нито подозирам някой, но главно Бойка носи тук, постоянно носи, за Бог да прости, на баща и на съгласни сме, ако е една кутия бобони или нещо друго, но враговете, те си се занимават с тази работа и имайте предвид, че сега, нали, той идва, носи тия, той е зехтин, и по телевизията съобщава, че в детската болница, в Плевен, в храната на децата има наркотици. Вие разбирате ли, че се води страхотна война срещу децата на България? Да ги заребят от мънички, да почнат да взимат наркотици. Дали? Затова ви моля, не носете тук храна.
а и ради да спре. Миналата година му казах, моля ти се, не ни носи храна. Като искаш да направиш благодеяние, дай ги тия пари на тия дето сиромаци, дето обичат, или купи им нещо, или им занеси. Не мога, той ми носи тук 50 литра зехтин и аз да си занимавам, да ви го раздавам 50 литра, той го е вземал в една туба сигурно. Не мога да си занимавам с ти. Три тенеки. И това ли ми е на мене работа да се занимавам? Да прощавам, а? Добре. Сега да си изправиме и да започнеме. Колкото сме толкова, Исус казва, където са двама и трима, и аз съм между вас. Господи Исусе Христе, Сине Божи, събрани сме в Твоето свято име и Ти си тук, посред нас, с Твоя дух. Твоя дух изпълва цялата вселена. Ти си тук, Господи. Първо Те молим да ни простиш всичко, каквото съгрешихме, с думи, мисли, дела, волно, неволно, съзнателно, несъзнателно. Молим Ти да ни опазиш от всяко зло, да ни опазиш от жегите, от горещините, от настинки, от заболявания, от вирусни заразявания. Молим Те да ни опазиш, да не се отклониме нито наляво, нито надясно от Твоето вечно Слово, но да стоиме в пълното и чисто Твое Христово Евангелие. Слава да бъде на името Ти, благослови всички наши брати и сестри, особено тези, които не могат да дойдат и са по болничните легла. Помилвай, Господи, и брат Димчо, който също има проблеми. Опази го от тия нападения, защити го, Господи, помилвай майка му и цари, майка му и цари очите й. Доведи баща му до спасително покаяние, смири си над брат му. Моля Те, Господи, вярвам, че не се заблуждаваме, че точно във вторник и събота и той и аз усещаме нападения, демонични нападения. Хората, които се занимават с тая работа, знаеме крайна сметка от втората глава на Откровението, че те ще бъдат поразени със смърт. Затова Те молим и да им дадеш време за покаяние. Да им се яви страшен и да им покажеш къде пътуват и за къде са тръгнали и с какво се занимават. Аз вярвам и изповядвам, че нищо няма да ми направят, защото Ти ме пазиш. Вярвам, че нищо няма да направят на Димчо, защото Ти го пазиш. Вярвам, че нищо няма да направят на всички тия, които са тук между нас, брати и сестри, защото Ти ни пазиш и те нищо не могат да направят. Но ни създават проблеми и затова Те моля да ги смамреш, да ги докараш до покаяние. Да ги докараш до покаяние, да спасат душите им, за да не горят във вечния огън. Благослови Маргаритка, благослови я и цария, тя е на химиотерапия. Не знам, не мога да давам съвети, аз не съм лекар, но знам, че химиотерапията мнозина е погубила. Не, и опази жива и здрава. Молим Те за Бойка, не знам дали се оперира, какво стана с нея. Помилвай я, благослови я и цари я, молим Те за голямата Бойка, която се обади, да се молим и за нея. Пази от съседите и на село. Ограбват я, крадат я, Господи, тоя народ не знае какво върши. Молим Те за сестра Петка от Добрич, опази я, благослови я, разреши проблемите и тя иска зимно време да работи в Англия, уреди пътя й. И също Петя, нейна приятелка, която иска да намери подходяща работа в Англия, ако е волята Ти да намери такава работа, но това, което Ти ми откриваш, има опасно да се заплете в окултизма и затова Те молим и да бъде не както тя иска, не както ние искаме, а както е Твоята съвършена воля. Молим Те за сестрата Минушка да ѝ опазиш съвършено да ѝ цариш. Молим Те за пълно изцеление на брат Панталей, на Панчо. Господи, пази го да не залети на некъде, защото много приказва, а в многото говорене греха е неизбежен. Моля Те, Господи, да минеш сега от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш. Молим Те за майката на Калиана,
Господи, изцели това образование. Не знам, вземали са и биопсия, дали е злокачествено, но каквото и да е, молиме Ти да го стопиш, да изсъхне из корен и тя да бъде изцелена. Слава да бъде името Ти, благослови сестра Цецка, брат Васил, благослови Иво, благодариме Ти, че е започнал да ходи на работа, помилвай Антоанет, благослови това ново младо семейство да се разбират. Господи, помилвай сестра Розалия и нейния проблем. Милост за сестра Криси, Господи, развържи, освободи и изцели напълно. Мир и радост дай в душата и молим Те за работата на сестра Йоана. Молим Те за сина и Кирил да го пазиш и да му помагаш. Милост за брат Георги и Темирушка, пази брат Георги, Господи, здравето му, силите му. Молим Те за Петя, която е заминала в чужбина, там да я пазиш. Тя е странница в чужда страна. Господи, много пъти, когато съм бил в чужбина, аз съм чувствал Твоята защита, Твоето ръководство. Ти си ми помагал така по чудесен начин, съм усещал, че Ти си до мене. Така бъде и с Петя, и с всички други брати и сестри, които са по чужбина. Наши са народници, благослови ги, където и да са. Помагай им, ръководи ги, пази ги. И сега Те молиме, благослови, освети нашето събрание. Дай ни благодат за хваление, благодат за четене, за говорене, за слушане на Словото Божие и благодат за молитва и за изцеление. Слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин! Амин, амин. Димчо го няма, сестра Цецка да я виждам. Тук ли е сестра Цецка? А, тук е. 229. Песен 229. Свят да съм желая, всякога по-свят. Спаса да позная, както съм познат. Чист да съм и по-чист, дух, сърце и ум. Верен и по-верен, всякога да съм. Все да се надея Бога моему. Всички, знаеш ли? Свят да съм желая, всякога по-свят. Спаса да позная, както съм познат. Чист да съм и по-чист, дух, сърце и ум. Верен и поверен, всякога да съм. Все да се надея Богу моему. Всичко да откри Please, oh, say, oh, please.
Скоро все по-скоро да бъдя напред. Ако мъчно ти ми да имам пред, Боже, той желая не мощите си. Суйте и старая, помогни ми ти. Слушах един проповедник, добре проповядва, харесва ми, но между другото каза, че ние християните не трябва да бъдем немощни, не трябва да бъдем болни, не трябва да имаме проблеми и така нататък, защото Господ Исус Христос на никого не е казал, на тебе ти давам тия проблеми, на тебе немощ, на тебе болест, на тебе еди какво си, и ми направи това впечатление. Нали, между другото, много хубави неща каза, но и аз съм говорил така, и аз съм проповядал така, Исус на никого не е казал, нали, ще ти нанеса болест или ще ти нанеса смърт или нещо такова. Но не е библейско. Истината е, че Исус е казал. Във втора глава от Откровението Исус казва до църквата в Тиатир: зная твоите дела, но имам нещо против теб. Това, че ти търпиш жената Изавел, която нарича себе си пророчица, да лъже людите ми, да блудстват, да ядат идоложертвено, и дадох и време да се покае, но тя не рачи да се покае, не пожела да се покае. Затова не я хвърлям на постелка, прелюбодействащите с нея в голяма скръб, а децата й ще поразя със смърт. Това са думи на Господ Исус Христос. И аз също съм мислил, че Исус не е казал такива думи. Прочетете си втора глава от Откровение и ще видите, че Исус казва на Йоан: децата й ще поразя със смърт. Които са децата на Изавел? Врачки, гледачки, магиосници, екстрасенци и всички слуги на Антихриста. Антихристи, атеисти, че ще бъдат изтребени. Така че трябва да говорим истината. И на мене ми се харесваше и съм го казал. На никого Исус не е казал, ще те поразя със смърт. Ама е казал, ето, казал е тук, ще ги поразя със смърт. Нека ме чуят магиосниците, гадателите, врачките, баячките, да знаят, че им предстои вечна смърт, ако те не се откажат от тия гнусоти. 53. Слушай, о душо моя, то, що вика Господе, нежно питате сега, любиш ли ме, грешниче? Скитниче, теб търсях аз, те намерих в тъмнина, мрака ти аз твоя спас преобърнах в светлина. Нежна майка, може ли нябга чадото свое да забрави, може би, аз обаче тебе не. Скоро славата моя ти ще видиш на небе, ще те взема от дома, любиш ли ме, грешниче? Скърбя главно, Господи, гдето любовта ми е тъй нищожна, помогни да те любя повече. Това иска Господ. Повече любов към хората, повече към всички човеци, обич към черни, към бели, към българи, към гърци, към турци, към араби, към евреи, към руснаци, към украинци. Това иска Господ. Към всички човеци да ги обичаме. Защото Господ обича всички човеци и иска всички човеци да се спасят. Той иска да се спасят. 601. Да, да. Поне всички я знаем. Опак ти небето ти покрива, кара Иисусу, Божия.
Бога, само Исусу кажи. Слабли си, врага ти да воюваш, кажи Исусу, кажи Исусу, дала сила, помощ подкрепява, само Исусу кажи. Кажи Исусу, кажи Исусу, то е приятел, кой брат. Нещо ли сърце ти боледува, само Исусу кажи. Е, тука пропадаме, когато имаме някакъв проблем, нещо да кажем на Исус, ние си паникьосваме. А като му кажем, нещата се променят. Ами, добре, да преминем към другата част. Във вторник, предполагам, че сте чули, които сте били, житието на свети апостол Яков. Ние стигнахме до посланието на апостол Яков. Няколко думи искам да ви кажа само, че ето тук е написано, това е протестантско издание тази Библия, авторът на посланието на апостол Яков се назовава като Яков и вероятно става дума за брата на Исус Христос. Една лъжа, записана в Библията, в протестантската Библия. И за ръководителя на Йерусалимския събор. Отначало Яков не е вярвал в Исус и дори го е провокирал, защото не е разбирал мисията му. По-късно обаче той става един от духовните водачи на църквата. Посланието на Яков е написано около 48 година или 50 години след Христа. Нещо искам да ви кажа за него. Йосиф Флави, историк, написал подробности за юдейската война. Той защищава, не помня кой град беше, но го пленяват римляните, карат го при Веспасиан императора и той казва на императора, че много скоро, след 4 или 5 години, той ще стане император на Рим. И тогава Флави казва, ако това нещо се изпълни, нали, аз ще те усилва и ти ще станеш мой син. И Йосиф взима името на император Йосиф Флави. На император Флави. Това нещо се изпълнява. И в тази история той е записал за апостол Яков, че е един от най-ревностите Божии служители, уважаван и почитан еднакво, както от евреите, така и от християните. Той е познавал много добре писанията и между другото пише, че апостол Яков е починал в 60-та година от Рождество Христово на 64 годишна възраст. Това нещо не ви ли говори? На 64 годишна възраст. Тоест, с 4 години е по голям от Господ Исус Христос. И това нещо е записано в историята. И австрийски и немски богослови, фалшиви богослови, започват да оборват тая истина Йосиф Флави и стигат до лъжата, че летоброенето е сгрешено с 4 години от раждането на Исус. Йосиф Флави се е объркал. Тоест, Исус се е родил 4 години по-късно. И един от тия лъже учители е записал, не му помня името, е записал, че когато Исус носил кръста си към Голгота, неговия брат близнак дошъл да му помогне. И вземал кръста, и отнесъл кръста,
А Исус се скрил и след това се явил като възкръснал. Това е едната версия на един лъжеучител. И тия лъжеучители в момента се учат в българските университети. И студентите държат изпити по тия мошеници и лъжци. И православни? За да може да угодат. И тия 4 години имало грешка. Да се нагласи така, нали, че апостол Яков е брат на Исус. Ние знаеме от истината, записано е там, Матея, Марко, Лука говорят, че на кръста е била майката на Яков и Йосия. Майката на Яков и Йосия е друга Мария, или така наречената другата Мария. Освен това, Юда казва, че е брат на Яков. Е брат на Яков и раб на Исус. И така Юда и Яков са братя. Но Юда е наречен Юда Яковов. Техния баща също се е казвал Яков. И така Яков, Юда, Йосия и Симон са внуци по плът на Йосиф и далечни роднини на Дева Мария. И не са никакви братя на Господ Исус Христос. Това е една лъжа, която се проповядва. Един толкова дебел има речник, библейски речник, и там пишат същите лъжи. Същите лъжи. И кой има интерес от тия лъжи? И така Яков е бил епископ на Йерусалимската църква и са го качили на, доколкото знам, на крилото на храма отгоре, да каже, че Исус Христос е лъже Месия. И той се е съгласил да се качи отгоре, но като се е качил отгоре, е почнал да говори, е започнал да говори и да проповядва Евангелието, и да проповядва Господ Исус Христос, и така той е бил убит в 60-та година от Рождество Христово, на 64 годишна възраст, т.е. той е 4 години по-голем от Господ Исус Христос. И така ние започваме неговото послание. За съжаление, Мартин Лютер и лютераните са считали, че Яков се е заблуждавал, като говори за закона, и той е бил много добър познавач на закона, нали? Затова и евреите са го почитали, и християните са го обичали и са го почитали. И в някои библии на лютераните посланието на Яков е след посланието на евреите. Сложено е най-назад, защото тук се говорило, се говори, нали, че Бог иска не само приказки, а иска и дела. Ама не само Яков го казва, Исус казва, един домостроител построи къщата си на пясък и дух на вятъра и събори къщата. Друг построи къщата си на канара. Кои са тия домостроители? Първия слуша Словото, но не го изпълнява. Втория слуша Словото и го изпълнява. И го изпълнява. Освен това, наистина апостол Павел пише, спасението ни не е от дела, а е по благодат, по милост. Но в Ефесяните пише, има един стих, в който казва, и Бог по благодат ни спаси, за да вършим делата на вярата. За да вършим вече делата на вярата. Вече като спасени. Бог иска и дела, не иска само приказки. Иска и дела. Докато някои евангелисти, а няма нужда от дела, ние сме спасени. По благодат няма проблеми, но ще имате проблеми. Ако нямате дела по вяра, те закъсате, накрая ще закъсате. И така лютераните не го одобряват апостол Яков, защото казват, той казва, ти имаш вяра, аз имам дела. Покажи ми делата от твоята вяра и аз ти покажа вярата от моите дела. Тия неща се покриват, защото казва, и бесовете вярват. Не е само вяра. И бесовете вярват, но треперят. И ще стигнем и до там. Но сега започваме с първата глава на апостол Яков. Аз ще седа, извинявайте. Яков, слуга на Бога
и на Господа Исуса Христа до 12-те разпръснати племена. Поздрав! Считайте го за пълна радост, братя мой, когато падате в разни изпитания, като знаете, че изпитането на вашата вяра произвежда търпимост, твърдост, а твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цели без никакъв недостатък. Но ако на някой от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава щедро на всички без да укорява и ще му се даде. Но нека иска с вяра, без да се съмнява, ни най-малко, защото който се съмнява прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа. Понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища, братът, който е в по-долно състояние, нека се хвали, докато се въздига. А богатият, когато се смирява, понеже ще прецъфти като цвета на тревата. Защото слънцето изгрява и изсушителния вятър, тревата изсъхва, цветът и окапва, и красотата на изгледа изчезва. Така и богатият ще повехне пътища. Блажен е онзи човек, който издържа изпитание, защото като бъде одобрен, ще приеме за венец живота, който Господ е обещал на онези, които го любят. Никой, който се изкушава, да не казва Бог ме изкушава, защото Бог не се изкушава от зло и той никого не изкушава, а който се изкушава, се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава страстта зачева и ражда грях, а грехът, като се развие, напълно ражда смърт. Не се заблуждавайте, любезни мои братя, всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините, у когото няма изменение или сянка на промяна. От собствената си воля ни е родил чрез Словото на истината, за да бъдем един вид пръв плод на Неговите създания. И тъй, любезни мои братя, нека бъдем всеки човек бърз да слуша и бавен да говори, и бавен да се гневи, защото човешкият гняв не върши Божията воля. Затова, като отвърлите всяка нечистота и преливаща злоба, приемете скротост на саденото слово, което може да спаси и душите ви. Брат, бъдете обаче изпълнители на словото, а не само слушатели да лъжете себе си. Защото ако някой бъде слушател на Словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото, оглежда се, отива си и завчас забравя какъв е бил. Но който вникне в съвършения закон, закона на свободата и постоянства, той като не е забравлив слушател, но деятелен и изпълнителен, ще бъде блажен в действията си. Ако някой чита себе си за благочестив, а не обуздава езика си, но мами сърцето си, неговото благочестие е суетно. Чисто и непорочно благочестие пред Бога и Отца. Ето какво е да наглежда човек сирачетата и вдовиците в неволите им и да пази себе си неопетнен от света. Амин. Неопетнен от света. Ние виждаме от първите думи на посланието на апостол Яков, че християните не са
опазени от изпитания и от изкушения. А в тези изпитания ние се изпитваме и ние много пъти сме говорили по този въпрос, че нали, някои братя идват при мен и казват какво да направя, за да получа дарба на изцеление. Какво да направя, да получа дарба пророчество. Нищо не можеш да направиш. Тя е дарба, защото се подарява и дарбите се разпределят както на Духа е угодно. Както на Святия Дух е угодно. Но за да получиш една дарба, Господ ще ти изпита. Както като отиваш войник, ще ти изпитат за какво си годен. Некой човек иска, ние имахме едно момче, сега си спомням, помня как се казваше, Наско. Наско се казваше. Това момче имаше проблеми в краката. Той едва ходеше, но беше пожелал да дойде в казармата и да служи доброволец. Защото в неговия край или в неговото село, мъж, който не е служил в казармата, не може да се ожени. Защото жените го считат за негъдъв и негоден. И народа за това е казал, нали, жена, която не е раждала и мъж, който не е служил, нищо не знаят. И затова днешните младежи нищо не разбират. Защото в казармата се учат на послушание. Не може да си изпълняваш твоята воля в казармата, защото постоянно ще бъдеш в картера. Не може твоята воля да се изпълня. И когато те обвинява командира, виноват, слушам, виноват, признава, че си виновен. И мисля, че е голяма грешка, че не служат войници. Нека да служат трудови войски, но да се научат на ред и на дисциплина. И затова ни предупреждава, че ще минем през изпитание. Всеки християнин ще мине през изпитание. Библията казва, всяка жертва със сол ще се усоли. Всяка жертва ще бъде. Коя е тая сол? И тая сол е изпитанието. Ще минем и през тези изпитания. И тук ни съветва да внимаваме както им е пред Бога, дали само слушаме и забравяме. И затова, нали, може да ми се сърдат някои братя, които ги предупредих, че не е редно. След като ние говорим по една тема тук в Библията и след това те стават и говорят други неща от други места от Библията, объркват хората и хората вместо да излезнат от тук, слушателите, и да мислят върху това, което сме говорили, те мислят ту за това, ту за това и всичко забравят и се прибират и нищо не изпълняват. И затова ние сме наречени ученици. Християните са ученици и най-напред в Антиохия учениците се нарекоха християни. Но в действителност всички християни сме ученици на Господ Исус Христос и на Неговото Евангелие. И така ние четеме целия Нов Завет, приемаме целия Нов Завет. Много пъти съм го казвал, аз се молих и питах Господи по календара ли, защото в календара има неща, които не се споменават по календара. А Той иска целия Нов Завет да го четеме, да го изучаваме, да приемаме и слушането, и вярата, и делата, и всичко, както му е реда. А не едностранчиво и да отвърляме големи части от Библията и казваме това не е необходимо, това не е необходимо, всичко е необходимо. Няма нищо в Евангелието, което да е излишно, както някои си мислят. В Евангелието е излишно кръщението със Святия Дух, 50-ница. В Евангелието е излишно 8 глава от Деяния, 10 глава от Деяния, 13 глава от Деяния, 19 глава от Деяния, 5 глава от 3 и 5 глава от Галатяни.
по дела, изисквани от закона ли, приехте Святия Дух? Какво се направи в Галтен? Приели са Святия Дух. Сега има църкви, които казват, ние не приемаме Святия Дух. Ако искате го приемете, това си е ваша работа, ама това е грешка. Грешка, като не приемате Святия Дух. И един пастир, той е покоен, казваше, брат Петре, ти разделяш, вика, Светата Тройца на парчета. Отец, Син и Святия Дух, те са едно, те винаги са били едно и винаги ще бъдат едно. И който вярва в Отец, има Исус, има и Святия Дух. Вярно ли е това твърдение на този пастир? А замислете се. Който вярва в Бог, Отец вярва и в Исус, вярва и в Святия Дух. Вярно ли? Ми не е вярно. Как ще е вярно? Вярваха ли евреите в Бог Отец? Ами вярваха. Приеха ли Исус? Ами не го приеха. Вярват ли сега баптистите в Бог Отец? Вярват. Вярват ли в Исус? Вярват. Приемат ли Святия Дух? Не го приемат. Не го приемат. Те казват, ние си го имаме. Как го имат? Щом некои вярва в Отец, той има и Святия Дух. Това не е вярно. Защото Писанието казва, Исус казва, Святия Дух още не беше даден на земята. Затова Исус казва, и ще приемете обещанието от Отца, Святия Дух, който ще ви изпратя. Който ще ви изпратя. И до Петдесетница никой не беше приел Святия Дух, освен пророците, чрез които Святия Дух е говорил. И затова трябва да приемаме цялото Евангелие, пълното Евангелие. И сега, някои хора, които не приемат дарбите на Святия Дух, не ги приемат, защото считат, че това не са, че те не са от Бога, а те са някакво окултно влияние. И тези, които не приемат дарбите на Святия Дух, считат, че те са истински. А тия, които приемат Святия Дух, ги обвиняват, че се били обладани от, как се казва тая дума, употребяват, от прелест. И хората, които имат дарбите на Святия Дух, говорят езици, имат и целителни дарби, имат пророчески дарби, имат пророчески видения, те били обладани от прелест. А тия, които ги нямат тия дарби, те били истинските. Е, щом те са истинските, това не е ли пак прелест? Не е ли прелест да твърдиш, че понеже аз нямам никакви дарби, затова аз съм истинския. И това пак изпадаш в прелест. Ти ли ще кажеш, че си истинския, или Бог трябва да каже кой е истинския? Кой е истинския? И едните и другите изпадат в прелест. Разбира се, че дарбите са от Бога и са на Бога. Те не са собственост на човечите. А Божият Дух ги разпределя както на Него е удобно. Както Той иска. Той ги разпределя както си иска. И така ние приемаме това, което апостол Яков говори, че трябва не само да имаме вяра, но да имаме и дела и да знаеме, че ще бъдем изпитани и да не изпадаме в отчаяние, когато ни сполетяват неща, които ни се струват странно. Защо? Ни сполетя това нещо. Защо ни сполетяха тия неща? За да бъдем изпитани. И когато един човек бъде изпитан във вярата, тогава, когато бъде изпитан, той ще получи венеца на славата. Когато един човек издържи изпита за летец-изтребител, го приемат в авиацията и той става летец. Когато не може да ги издържи, не го приемат. Разберете ми, не е така лесно, дай ми Господи и също това, което нема да казвам личности и имена, но братя пастири,
Всички и вие християните имате всички дарби на Святия Дух, вие сте царе и свещеници, може да полагате ръце за изцеление на боли, може да изгонвате бесове, но аз ви казвам, че не можете, защото ще пострадате, както някои хора пострадаха. Ето този Бори Слаб, който е гонял духове и след това някои от вас видяха какво стана там на Точна гара. Как пана на земята, как уча да ръве, да пищи като лъв. И аз го попитах, гонил ли си духове от хора непокаяни? Еми гонил съм. Защо го направи? Не знаех. Не знаех. Не знаех, тия хора трябва да се покаят. И така ние ще вярваме на писанието на апостол Яков, посланието, че е, аз го вярвам, че е напълно покрито от Святия Дух и няма никакво отклонение, макар той да говори и за делата на вярата. И ето той ни казва тук, да тези, които са се намират в по-долно състояние, да се радват и да се хвалят с Бога, защото Той ще ги въздигне, а богатите, които са много богати, също така да се смиряват и да не мислят високо за себе си и да не разчитат на богатствата си, защото и богатия и той ще прецъпти, ще му мине времето, и богатствата няма да могат да му помогнат. Когато убиха един от тия от мутрите, не си спомням как се казваше, и тогава Панчо, малкият Панчо, ни съобщи, бехме на Боли на Ливада, знаете ли, че еди кой си е убит и е погребан в Махаголов ковчег. И брат Димитър Куличев каза, няма да го ползва. Махаголовия ковчег няма да го ползва. Така че няма значение. Но Бог приема богатия, Бог приема и сиромаха, но нека богатия да се смирява, а сиромаха да не се отчаива, защото Бог го обича и му помага. Блажен е он човек, който издържа изпитание. Той ще издържи това изпитание и ще получи венеца на славата. И аз вярвам, че всеки един от нас е минавал през различни изпитания, опити да бъде, да ни накарат да се откажеме от вярата. Аз съм забравил, но дойде един брат от Испания и те там ни слушат нашите предавания. И той ми разказа, че аз съм разказал някога на Буди на Ливада преди години, че съм минал през едно такова изпитание, когато се опитваха да ме отклонят от вярата, роднини, приятели, държавна сигурност, началници. Един ден моя баща, аз съм го забравил, но съм го казал, а той брат го е запомнил в Испания. Моя баща доведе при мен един полковник и каза пред него, ето, казвам ти пред твоя човек, заклевам ти се, че ако ти се откажеш от Исус Христос, утре пред вратата те чака една Волга или един Мерцедес. Ще ти подаря Волга или Мерцедес. Заявявам го пред този полковник. И аз съм се изсмял и съм казал. Аз съм го забрал. И заводите на Волга и на Мерцедес да ми ги подарите утре, няма да се откажа от моя Господ. И по-късно баща ми също повярва и
по мирния договор се отрече и когато се отричаше по мирния договор, се загледа в тавана и аз го питам, ако виждаш видение, кажи ми, няма да ти се присмея, защото на мене ми се присмеват, присмиват ми се за виденията и за откровенията и когато ми предлагаха да ми дадат апартамент, там мои братовчеди, ама да дам, не помня колко пари беше, да дам на тия от общината, да си направят един банкет и те ще ми уредат един апартамент. И аз казах, няма да им дам никакви пари на тия търта и там в общината. Да се пащат на работа и да си изкарат прехраната. И тогава Стринка ми каза, ти на какво се надяваш? Аз казах, аз се надявам на Господ. А тя отговори, горкото, горкото момче, то на Господа се надява. И тази нощ сънувах един сън. Една телеграма с едни лалета и на тях пише. Блок 78, квартал Младост 1. Това пишеше на това. И много скоро ме извикаха и ми предложиха да си избера апартамент и аз показах. Така, на слуха е така. Посочих на стената и казах, той е апартамент. И едни хора казват, ама, другари, ама ние сме го избрали това. Бе, толкова апартамент, цялата стена тук с, и цяла София, избери си друг. Комисията ме питат, отказваш ли се? Не, което казах, казах. Отивам и гледам. Младост 1, блок 78. Това, което Бог е начертал, той ще ни го даде. Но трябва да издържим на тия изпитания. Трябва да издържим, ще бъдем съблазнявани, ще бъдем изкушавани. Ще ни се предлагат не само пари, не само коли, ще ни се предлага власт, ще ни се предлага репутация, ще ни се предлагат хубави служби, само и само ние да се отклоним от пътя на вярата. Благодаря на Бога, че Господ ми е давал сили, може на много да им звучи гордо, но ето, беше ми предложено да замина за Египет, там да работя 4 години. Да си изкарам пари за кола, за апартамент, нали? 4 години да работя в Египет. Сервизен техник. Казах им, ако ме оставите, благодаря, ако се върнете, ако ме върнете, благодаря. И те се надяваха, нали, да ме откъснат от вярата и там да отида за пари. Не отидах за пари. И други изкушения са ми били предлагани. От Държавна сигурност подпиши тая декларация и заминаваш утре да учиш богословие в Англия. И като се върнеш, ще те направим митрополит, владика или председател на Перизиатния съюз или председател на Конгрешанския съюз. Няма да подпиша. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат. И ние не искаме. Така ли? Вие не искате невинни хора да страдат. Да. А къде са братята Куличеви? В затвора. А какво правят там? Защо са там? И как защо? Защото развият трескава религиозна пропаганда. А вие преди малко ми говорите, че България религията е свободна, вероисповеданията са свободни, а те развиват трескава религиозна пропаганда. И така. Но двама мои познати християни заминаха за Англия да учат богословие. Върнаха се от Англия след няколко месеци, единия стана председател на Перизиатния съюз, а другия на Конгрешанския съюз. Държавна сигурност си изпълни обещание. Но, за съжаление, и двамата се разболяха и си отидаха. И каква полза, че ще станеш председател или митрополит, или какъвто и да си. Какъвто и да си! Ще минеме през изпитания. И ако някой от вас е подписал такива молби да сътрудничи на Държавна сигурност, ставай, изповядвай се и се кай, защото си се провалил на това изпитание.
защото знам, че мнозина са се разписали, мнозина са давали информации, не само за мене, но за много хора и тия информации стоят срещу тях като обвинение. Нека да вярваме, че всяко добро даване, всяка дарба, каквато и да е, музикална, театрална, литературна, каквато и да е, слиза от Отца на светлините. Разбира се, и дявола може да имитира най-различни дарби. И това, тия дарби са дарбите на екстрасенси, на шамани и на други. Исус ни предупреждава, че ще се появят много лъжепророци, много лъжебратия, много лъжехристи, които ще показват чудеса, които ще показват знамения. Но задачата им ще бъде да отклонява християните от пътя на вярата и ако е възможно да отклони и да съблазни и тия, които Бог е избрал да му бъдат служители. И всяко добро даване идва от Отца на светлините. И пак повтаря накрая да не се заблуждаваме и да бъдем не само слушатели, но и изпълнители на Словото, за да не мамим себе си. И след като сме повярвали и сме получили прошка на греховете с една твърда увереност, Господ обикновено дава свидетелство за това, че са ти простени греховете, изпълват необяснима радост. Тази радост баща ми я нарече благиня. Отгоре идва нещо като някаква благиня върху мене и ми изпълва цялото ми естество. Тази благиня е посещението на Святия Дух. Тя носи мир и спокойствие. Но след като сме получили това новорождение или тази промяна, тогава всеки трябва да отхвърли от себе си всякакъв вид нечистота. Всякакъв вид нечистота, телесна, духовна, душевна, полова и каквато и да е, всякаква нечистота и да се гноси от всяка нечистота. И да се откаже от преливащата се злоба и духа на злопаметството. Свети Йоан Кръщатски твърди, че той е имал откровение, че печатът на Антихриста се нарича злопаметство. Злопаметство. Помнене на злото и чакане момента да си отмъстим. Или се радваме, ако ни се даде тая възможност. Обаче Бог казва, възлюблени, отмъщението е мое. Не си отмъщавайте. Не си отмъщавайте по никакъв начин. Отмъщението е Божие. И преливащата се злоба, да се откажем от злобата, а с кротост, да приемаме Божието Слово, което може и ще спаси душите ни. Да го приемаме с кротост. И по-надолу бъдете изпълнители, а не само слушатели, лъжещи себе си. И така Светеното Слово да изпълва душите ни. Да бягаме от тая злоба. По пътищата чипи от злоба. Обаждат се, свиркат. Защо караш бавно? Другия път, защо караш бързо? Нали, не се угажда на хората. Питат един днеска, като се прибирах от долу към Арти, пред мен изпревариме един таксиметров кола и с големи букви на една такава табела на колата му отзад пишеше: спазвайте дистанция. Един дядо го питат на 90 години, кара си колата и тия журналисти го питат: ето на 90 години си я пък си караш колата, не изпадаш ли в такива ситуации, страхуваш ли се от пътно транспорт и происшествия? Той казва: не, спазвам
стария правилник, аз новия правилник не го знам, но си карам по стария правилник. Спазвам дистанция и изпреварвам само когато съм твърдо убеден, че няма никаква опасност, не рискувам и ето ме, жив и здрав. Без катастрофа. И сега аз съм го казал, пак го казвам. Правил съм си опити. Отдолу към Арти до София са 50 км. И бързам. И карам, нали, разрешената скорост е 90 км в час. А на много места има ограничения. 60, 40, 50, даже някои места 30. Не спазвам тия ограничения и бързам отдолу към Арти да стигна до София, да видя за колко време ще стигне. И карам над 100 км. И стигам точно за един час. 50 км за един час. Има обаче случаи, когато спазвам точно, където е 30-30, където е 40-40. И вместо за един час стигам за 50 минути или 55 минути. Когато спазвам, разбирате ли, намалена скорост. И се чудя защо това е така. И сега този ден забелязах защо. Защото като карам с ограничената скорост, попадам в зелена вълна. И на светофарите минавам на зелено. Един, втори, трети, четвърти, пети светофар минавам на зелено и пристигам по-бързо. Отколкото като бързам, оп, на червено. Чакам, чакам. Пак бързам, пак на червено. Мина един светофар на зелено, като бързам, ама на следващия пак съм на червено. И заслужава ли си сега за 10 минути или за 5 минути, за 5 минути, да рискувам и живота си, и колата си, а да си карам спокойно и с нормална скорост. Опитайте и вие, и вижте. Само че сестра Йоанна казва, да, аз пазвам дистанция, но някой веднага се мушне пред мен. Така е, и аз го виждам. Аз си пазвам дистанция, оп, някой пред мен. Ама аз пак изостана, пак си направя дистанция. Е, след малко друг се мушне. Пак си направя дистанцията и да си е добра дистанция, че и другия да се удари, да спре, да стане катастрофа, да натисна спирачка, да идва спирачен път и да стигна до там. Затова и апостола казва, не само да ги говорим и тия работи, но да ги изпълняваме на дело. Така и в духовния живот. Спазвайте правилата на духовния живот, за да ви бъде добре. Отстъпете от омразата, отстъпете от злобата. Не се нервирайте. Другите и да се нервират и да ви се карат, вие не им отвръщайте с кълга и с юрнтия. Много често Димчо го засича, защото той ги засича. Спират го, пред него спрат и викат, какво направи? А Димчо вика, а на тебе не ти ли се е случвало? И ти някой да го съсечеш. И случвало се, е, тогава извинявай. Нали? Прощавай, извинявай. И така, нека да спазваме правилата на духовния живот. Нека не се озлобяваме. Нека не помниме злото, което ни е направено, а да прощаваме, защото ако ние не простим и нашия небесен Отец няма да прости нашите прегрешения. Така казва Господ Исус Христос. Ако вие не простите прегрешенията на човеците, и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. Разберете го това. Зависи от това дали прощавам. Ама той, аз не бех виновен. Нищо, Бог знае, че не си бил виновен. Но въпреки това му прости. За тия, които не са чули, извинявайте, за тия пък, които сте го чули, това е пример от моя живот. Имаше един човек, Димитър се казваше, аз бех на около 10 години, вървех си там по улицата, той ми вика, Петър, ела да те питам нещо.
И аз кажи, Чичо Димитри, ти защо си бил моя Иван, бе? Абе не съм го бил, бе. И той като ми удари един пестик и тук ми разби зъбите. Абе не съм докоснал твой Иван, бе. И реших вече, той е на възраст и не му прощава. И ми казвам, Господи, ти много добре знаеш, че аз некои Иван не съм го докоснал. Той човек ми разби зъбите. Защо ме удари? Сино ме е наклеветил си го. И реших, понеже той беше на възраст вече, да отида и да му кажа, и да се помирим и той да разбере истината. И аз отидах, наканих се да отида да купа картофи от него, уж да купа картофи, аз имам, а така да отида. И той ме прие много любезно, обаче извика внуците си, дъщеря си, и синът му живее на друго место и казва, е, този човек беше бил на внуците си Вуйчови, обаче аз като му ударих един песик и му разбих зъбите. И аз викам, за това съм дошъл, да се разберем, че аз никога не съм докоснал твоя син. А, не е верно. Бил се го. Не ти вярвам. И така се разделихме и той не ми повярва. И казвам, бе, човече, ти си на възраст, утре се явиме пред Бога. Аз ти казвам, не съм докоснал сина ти. Отидах при сина му и му казвам, Иване, кажи на баща ти, аз некога през твоя живот докоснал ли съм те, ударил ли съм те? Баща ти ме наби, защото съм те бил. А това е лъжа. И ти ще отговаряш пред Бога за тая лъжа. Ти си ме наклеветил пред баща ти. Баща ти ще отговаря, че е бил едно дете, без то да е виновен. А той вика, абе я не ме занимай с тия детински работи. Кога е било това преди бой, па и да си ме бил. И аз разочарован, казвам, Господи, ето виждаш, искам да оправя работите, не се оправя. Не могат да се оправят. И тогава Господ ми даде един сън и ме попита, ти, Гошо, би ли го и би го, а Нено би ли го, би го и Нено. А на Нено баща му и на Гошо баща му биха ли те? Ами не са ме били. Е, на Иван баща му те наби заради Гошо и Нено. И аз разбрах, че пред Бога не може да бъдем невинни. Не може да се оправдаем. Бог е допуснал бащата на Иван да ме набие заради това, че съм бил други деца. Аз бех малко побойник като дете. Разпределях правата. Имаше деца, които биеха други деца и точно те ги предаше. И точно той Нено беше наплашил целото училище. Беше наплашил целото училище. Един път като го хванах, като заборих на земята и почнах да го налагам, и тогава си събра целото училище, защото те се радваха за това, че Нено е на земята и че е лебой. Нали? Арестувани там директора на училището, както и да е, разминаха се нещата, но бех побойник. И съжалявам, че съм го правил. Съжалявам тия деца, дето съм ги ударил и съм мислил, че въдворявам правда. Нали, по този начин. Не имаме право. Трябва да спазваме правилника в училище, в църквата. Има правила, които ние трябва да съобразяваме. И така апостол Яков ни съветва и ние да се съобразяваме с тия правила и да бъдем изпълнителни, а не само слушатели. И видиме тук, спомними си за някои наши работи, айде спомнете си вие сега като деца, не сте ли си били там, не сте ли наранили, не сте ли наклеветили някои? Брат си или сестра ти пред баща ти, пред майка ти, не сте ли излъгали баща си или майка си? Ако сте го направили, Господи, прости ни, помилвай ни и занапред да не го вършим и да не го правим. И най-важното е сами себе си, да не считаме себе си за благочестиви. Тук казва, никой да не чита себе си за благочестив, да не би Господ да му отвори, да му покаже кирливата риза.
Защо? Защото човешката правда е парцалива и мръсна дрипа. Това казва Божието Слово. Човешката правда е дрипа пред Бога. И затова да не се правиме на благочестиви. Благочестиви православни християни, благочестиви пересетни евангелски благочестиви. Дали сме благочестиви? Дали обичаме благочестието или обичаме да хитруваме? И тук ни предупреждава, ако някой счита себе си за благочестив християнин, но не обуздава езика, неговото благочестие е фалшиво. Неговото благочестие е лъждиво, не обуздава езика си. И тук, нали, не искам да оскърбявам сестрите, те трябва да бъдат на почет, трябва да бъдем кавалери, но напоследък слушам много проповеди по християнската телевизия, толкова да се величаят сестрите. Те са по-мъдри, по-доситливи, по-умни дори от мъжете и така нататък. И по-умни, но една народна пословица казва, че един мъж, една приказка и една жена си вървели през полето и там имало една окосена ливада и мъжа казал, ей, колко хубаво тия косачи са окосени тая ливада. Обаче жена му казала, не е окосена. А каква е? Стригана е. Абе, жено, стрижи се с ножица. Как ще стрижиш една ливада с ножица? Коси се с коса. Ливадата е окосена. Не е окосена, стрижена е. Обаче наблизо имало един бунар, един излък, и той се ядосал паналия и я поснал в излъка. Тя потънала до главата, гледа през водата и той я пита, ливадата косена ли или е стрижена? И тя казала така, стрижена. Това е приказка, разбира се, сигурно не е било вярно, но това благочестие, когато искаме да си наложим ината и волята, никакво благочестие не. Ама ние знаем цели глави от Библията, ама може да знаете. Ама щом си налагаш волята на мъжа си, не може. Защо ми? Защото е писано. Забранявам на жена да получава мъжа си. Разбирате ли? Може да даде съвет на мъжа си. Може да даде съвет. Моя вуйчо, Бог да ги прости, беше много изнервен. Той 5 години е бил по фронтовете. Цел живот по фронтовете е воювал и се изнервил. Обаче моята леля си прокарваше нейната политика пред вуйчо. И аз се питам, абе, лелю, много, много мъдро, не знам каква ти е така тактиката, обаче вуйчо ми винаги съгласява с теб. Знаеш ли защо? Защото никога не му казвам, това трябва да направим така. Никога не го казвам, а му казвам. Абе, имам една идея, ти какво ще кажеш по този въпрос? А каква ти е идеята? Ами, това и това и това. Той помисли, добра ти е идеята да стане. И тя излиза все едно, че излиза от него. Тя излиза от мене, вика, ама аз така права да излезе уж от него. И никога нямаме проблеми, когато аз реча да си прокарам моята идея. Разбирате ли? Такава жена е мъдра, разбира се. Но не, това е стрижено, не, това, което каза, е когато кажеш не, войната започва. Защо? Защото днешните сестри, за съжаление, не изпълняват тая заповед на Евангелието, на Новия Завет. Забранявам на жена да получава мъжа си. Край! Забранявам да го получава. Ама тя е завършила богословие. Нема значение. Нема значение. Това, ама това е старозаветно. Не е старозаветно. Новозаветно. Затова бъдете мъдри и ако сте наистина мъдри, ще намерите начин да си прокарате вашите желания, вашите, нали, планове, но по малко деликатен начин, по малко така дипломатичен начин с мъжа си. А не да удръш в масата на мъжа си. Еми,
По-слаб със съд, ти няма да стане. И така, ако некои се счита за много благочестив, а не обоздава езика си, неговото благочестие е суетно. Няма такова благочестие, което да хапеш хората. И какво казва апостол Павел? Внимавайте, като се хапете, да не се изтръвите. Моята майчица времето е сънувала сън. Сънувала е, че отива на Света Троица, има едно паракличе в долу Камарци, някои от вас са ходили. И там на парахличето има една чешма. И от тази чешма тече вода. А тя се е водили двама ангели. Един от лявата и страна, един от дясната и страна. И тя ангели, тя като ги е погледнала, нали, и двамата са приличали на баща ми. Гледа от тук баща ми, от тук баща ми, но двама ангели я водят. И я завежда там, при чешмата. И там вижда хората, сега една пастирка жена ми каза, че тоя сън на майка ми е от дявола. Сега внимавайте, защото тази жена пострада. Тази пастирска жена се разболя и си замина. Там при чешмата е имало един човешки череп. Човешки череп, направен като чаша. И някои от хората са отивали при чешмата и са пиели от самата вода. А други са взимали от този череп, сипали са си във водата и са пиели от водата. И ангелите са обяснили на майка ми какво означава това, това, което тя вижда. А пък други са носили в устата си Библии. Но главите им са били като глави на кучета. Кучета като човеци, обаче с глави на кучета и носят устата си Библия. И ангелите са и обяснили. Това е чистото Божие Слово, което идва от Светата Троица. И ония, които пият от Него чистото Слово, те пият истинското Слово. А другите, които пият от човешките, така го наричаха в долу камарци кратуни на човешките черепи, те пият Слово осквернено от различни еретически учения. Еретиците взимат това Слово и го преработват и го оскверняват с техните еретически учения. И едно такова учение еретическо е, че Исус Христос е имал четирима братя и много сестри, които ги е родила Дева Мария. И тия евангелски християни, които слушат този пастир, който им говори, че Исус Христос е имал четирима братя и 5-6 сестри, те се оскверняват. Това слово е осквернено, това не е верно, това е лъжа, това е ерес. Това е ерес. А кои са другите, които носят Библиите в устата си? Ами това са хората, които знаят цитати от Библията, но ги знаят, за да хапят другите с цитати от Библията. Те изучават Библията, за да ухапят някой. И затова, как се казваше Калин Янакиев? Калин Янакиев казва: моля ви се, не искам да ме правите мразещ християнин. Вие постоянно искате от мене да направите един православен мразещ християнин. Аз да мразя католиците, да мразя протестантите, да ги мразя. Защо бе, хора? Защо искате да направите от мене мразещ християнин? За да може да хапеме с стихове от Библията нашите братя и сестри. Какво можем да кажем по този въпрос? Едни хора изкачват една, примерно, Черни Върх или Мусала. Айде, Черни Върх. Едни са в Княжево, едни Симеоново. Други са малко по-нагоре. Други са при Златните мостове.
трети са горе на платото и четвърти са вече накрая са стигнали на Черни връх. И той, който е на Черни връх, не трябва да казва на ония, които са долу при княжево, ей, вие, вие знаете ли, аз съм вече на Черни връх. И колкото си на Черни връх, и те може да дойдат на Черни връх. Един ден така говорихме с бащата на Иван Николов, сигурно го слушате по телевизията, Иван Николов, баща му беше свещеник и православен свещеник. И той ме покани от техна на Господ. Имаше една дъщеря, зет, двама внуци и Иван Николов. И коленичихме да се молим. И те се молят с заучените молитви на православната църква. Отче наш, символ на наград, Богородице Дево, как беше там? Отче святи, отче правени... Свети Боже, свети гръмки. Свети Боже, свети гръмки. Да, техни молитви. Обаче, знаете ли какво помазание имаше в този дом? Православни християни, на които протестантите се присмиват. Като почнаха това семейство в един дух да се молят с тия заучени молитви и такова помазане, и мен ми изпълни това помазане, и той ме пита, какво ще кажеш? Ами Господ е в твоя дом. Господ е в твоя дом. И тогава той ми каза, брат Петре, имам един въпрос. Кой е най-високият върх на планетата? Казвам, Чумолунга или по-европейски Монт Еверест. Е, това е православието. А останалите пентекостали, баптисти са, и те са върхчета, ама като Черни връх, или като там Боте връх и така нататък. А Монт Еверест е православие. Викам, добре, брате, но и тия върхчета, айде и тех да ги почитаме и да ги уважаваме и да ги обичаме. Така че тия, които са стигнали до тука, ще, ако искат, ще продължат и по-нагоре. Но да продължа за съня на моята майка. И тогава един от ангелите попитал майка ми, искаш ли да пиеш от тая вода с този по-златен череп? И тя казала, никога дори и да умра от жажда, няма да пия от този череп. Тогава той бръкнал в пазвата си, извадил една чаша, налел и от чашата и дал да пие вода. Това е съня на майка ми. Когато го разказах там в един дом на един пастир, пастирката жена, той сън съм сигурен, че е от дявола. И вие ли мислите? Тази жена се разболя от рак и аз се молих. Тя беше говорила против мен, че аз съм мошеник, шарлатаник, рекла е маняк и не знам как. И аз казах, Господи, прощавам ми, от сърце и прощавам. И Господ ми говори на сън, ти прощаваш, но аз няма да ви прощавам. Тази жена си замина. И аз вярвам, че този сън е бил от Господ. Нека не учиме Словото Божие, за да се хапеме с него. Да хапеме и другите. Баптистите да хапат 50-те, 50-те да хапат православните. Не се хапете ви, брат. Ма как ще се гледаме в небето ви? Какво иска Господ? И сега един добре костюмиран във влака господин и каза, говорихме нещо във влака за Бога и той, ти си католик, ти не си православен, ти си католик. Към не съм казал, не, католик си. Защото казвам по някаква неща от католическата църква. Папа Йоан Павел II отива на гости в Германия, в една протестантска църква. И в тая протестантска църква казва, един селянин отива при вратите на ада и пита дявола, тук в ада сигурно е пълно с протестанти. Той казал, има. Има ли баптисти? Има. Методисти? Има и методисти. А католици? Ами и католици има. Е, как така католици? А той бил католик. А православни? Има. Намират се и православни. Запътил се той към рая и пита на вратата апостол
Петър. Тук в рая няма адвентисти, нали? Ми няма. И баптисти няма. Ми няма и баптисти. И 50-ти няма. И 50-ти няма. И конгрешани няма. И конгрешани няма. И методисти няма. Ми няма и методисти. Сигурно и православни няма. Еми и православни няма. За ужас на нашите православни богослови, че го е казал Йоан Павел II. Ами сигурно тук е само пълно с католици. И той казал и католици няма. Какво? И католици да нема в рая? Е тогава кои държите тук в рая? Ами християните. Държиме християните. И някои добри хора. Това нещо го разказва папата на един конгрес там на протестанти. Разбирате ли? Християните са в небето. Не баптистите, не методистите, не конгрешани. Там няма конгрешани, баптисти, методисти. Тук ги има на земята. И така, християни ли сме? Благочестиви християни ли сме? Ако преливаме от злоба против протестантите, лъжливо благочестие. Ако преливаме от злоба към католиците, лъжливо благочестие. И затова, прощавайте, за да види простено. Ако вие не прощавате греховете на човеците, и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. Добре, до тук, 6 часа, да се молиме, ако имате нещо да добавите към апостол Яков, ако знаете нещо. Но аз категорично отвърлям лъжата, че апостол Яков е брат на Исус Христос и че го е родила Света Богородица. Това е лъжа и е записана в много протестантски библии. Сега тук нося тия писма, ще ги предложиме. Имаме още някои болни. Има само една бележка тук от сестра Розалия и се молим и за тия болни. И ще ги представим пред Бога. Бог ги знае, всичките те. И ако някой от вас има да предложи някоя нужда, кажи. В 18 стих. За? 18 стих. 18? Да. Чакай. Пише за едно раждане. 18. От собствената си воля ни е родил чрез Словото на истината, за да бъдем един вид пръв плод на Неговото създание. От собствената си воля, чрез Божието Слово ни е новородил. Това разбирате. Новородил. Ние сме вече нови творения. Ние не можем, нали, сега слушам там децата, е толкови, толкови на село, играят рита топка и псуват. И там баба им излиза и като почва да им се кара, аз такива деца няма да ги пуска в къща. Какво е това? Как смеете да говорят тия гнусоти? А децата от мънички се учат момчета да псуват. И това е мърсотия. Един новороден човек не може да псува. Не може. Святия Дух няма да го позволи тук да говорят тия гнусоти. Ще се пази, то е ново творение, ще се пази от греха, ще се пази от кражбата. Мой колега там, имаха ми пълно доверие в завода, където работя, после в ДСО монтажи. Магазинерите, като им кажа, трябва ми това и това, той вика, отиви, сладай си го взиви. Знам, че ще ми го изпишеш и си взимам. И аз отивам с един мой колега, и му казвам, ела да ми помогнеш, да имам някакви там части. И по едно време минаваме там против някакви опръстени такива за, нали, за такива водни, нали, инсталации. И той вика, бай Пешо, да си вземем джоба, си сложим и по-малко от ти. Ма как ще си вземеш, бе? Ми това е кражба, бе. А, кражба, тя ще го изпише тази магазинерка. Тя ще ги изпиша, ама ти не можеш да крадеш, бе, моите момче. А това е кражба. Но ние го считаме, може да си взимаме. Сега чета благодаря на брат Юли за 10-тия том на... Аз имах няколко тома на
монахина Валентина, изчезнали са. Само един ми останал и той е за нейните училища, които тя имала училища такива в манастира, неделно училище и е преподавала на тия деца. И между другото описва един случай, не помня дали беше в село Торос, когато идва вече новата власт и събират реколтата в складовете, обаче някои почва да крадат. И тогава пазача се изкрил там за склада и вижда, че идва един човек с каруцата, товари жито, влиза в склада, товари жито и той казал, горе ръцете, и той викнал този крадец и казал, аз съм, дигнал ръцете, ама той е стрелял над главата му и куршум му ударил ръката му. И на другия ден се разбрал, че крадецът е кмета на селото. Моят дядо Никола го назначиха пазач в ТКЗ-то в Долно Камарица. И той казва, посред нощ идват каруцари, разбиват вратата на склада и почват да товарят жито. И аз над главите им почнах да стрелям, горе ръцете, дядо Никола, ние сме. Той казва, знам, че сте вие, няма кой да е друг. Кога отивам при тях, партийното бюро на селото, товарят каруци. Това ми го е казал, аз ви го казвам тук. И на другия ден председател на ТКС-то го вика, дядо Никола, ти, Никола Барабутов се казва, проверете в Долно Камарци. Ти си възрастен човек, трябва да сложиме някой младеж за пазач там вече. Не ставаш вече за пазач, защото хвана кръците. А той напротив, аз ставам за пазач. Много го смениха. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Не всички партийни членове са били кръци, но некои са били. И така че членството ви в партията не ви прави новородени, но членството ви в Христовата църква ви променя и ви прави нови творения. И този, който е роден от Бога, той вече се пази от греха. Пази се да не съгрешава. И тия, които са новородени, са първите плодове, които плодове Бог се радва на тях. И затова слушах проповедта на Джозеф Принт, че ние, християните, сме вече, той го казва по друг начин, аз не съм много съгласен с него, но е истина това, което говори. Че ние, църквата, не е на земята, а е на небето. Това не е така. Църквата е на земята. Има небесна църква, която е на небето, това са тия светии, които са преминали. А живите са земната църква на земята. Ние сме граждани на небесното царство и сме посланници тук на земята. Нали знаете, един посланник на България, като отиде в друга държава, той е представител на България. И ние сме такива посланници на небесното царство, тук на земята. Ние сме посланници, но това не е небесната църква. Небесната църква е там горе. И сега за него не мога да кажа, изслушах го, две-три неща, не си спомням нещо, не ми направи впечатление, че нещо прекалява, но по принцип говори истината. Но ние трябва да знаем и това, което Господ говори, че мнозина ще искат да влезнат в това небесно царство и не ще смогнат. Това никой пастир не го говори. Нито Дерек Принс, нито това го казва Исус. Влезте през тесните врата, защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат, но не ще смогнат. Няма да успеят. Ами притчата за 10-те девици, 5 разумни и 5 неразумни, защо ги разказва? Защо ги разказва? Разказа ги, за да предупреди хората. И това, че Исус казва, когато дойдоха
и му казаха за кръвта на галилейци и че Илор тя смесил с кръвта на жертвите им, Исус какво им каза? Мислите ли, че тези галилейци беха най-грешните? Не, казвам. Но ако не се покаяте, като тя ще загинете. Ето Исус предупреждава. Исус не е само, той е, нали, само така, ни говори хубави работи, красиви работи. Исус предупреждава и неговите предупреждения са страшни. Влезте през тесните врата. Мислите ли, че ония жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и ги изби, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, казвам, не беха най-грешните. Но ако не се покаяте, като тя ще загинете. Това предупреждение на Исус се изпълни. 70-та година, значи колко години? 33, 30, след 37 години това негово предупреждение се изпълни. 1 милион жители на Йерусалим беха избити в окупацията на Йерусалим. 1 милион. Защо? Защото не се покаяха. Те слушаха, присмиваха се на Исус, наричаха го луци, нали, имаш бясва в тебе, има бясва в тебе и какво ли не, но не изпълняваха това, което той им говореше. И тия, които го изпълняваха, се отделиха християните и тия, които чуха неговото предупреждение, когато видите Йерусалим заобиколен с стени, бягайте от Йерусалим, отивайте в планините. И християните, които му повярваха, напуснаха Йерусалим и историята казва, че църквата, християните са преместили оттатък Йордан в град Пела, когато Йерусалим е паднал под римско робство. И така тези, които са послушали Исус, са спасени, ония, които не са го послушали, са загинали. И той и сега говори по същия начин. Ето, наближава онзи ден за времето, като говореха, някакъв мъж говореше и казва, ами по всичко личи, че наближава второто пришествие и температурите ще се увеличават. И температурите се увеличават. Това го каза по националната телевизия. По всичко личи, че наближава второто пришествие. И какво трябва да правят човеците? Бягайте, ще кажат хората, в скалните пукнатини, бягайте в пещерите и викайте, скрийте ни. Пещери, скрийте ни, пукнатини. И така Господ да ни пази от горещините, да ни пази от това, което има да дойде. Той е мощен и силен да ни опази. И аз ви казах, че сънувах Свети Йоан Рилски, че ми казва, че ще се увеличат горещините, ще постепенно ще достигнат до 65 градуса и след това до 80 градуса. Може да си представите какво ще е на земята. И ми каза, ще виждате как бензиностанции се взривяват и горят, как коли бензина се взривява. И на другия ден гръмнаха две бензиностанции в Румъния и ги показаха как горят бензиностанциите. Не от топлината там, явно е станало нещо, е подадено и хвърлен огън. Но идва това време. И къде го пише в Библията? Ми пише го някъде. Пише го апостол Петър. И тогава, последно време, елементите ще се разложат, ще пламнат и всичко, което е по земята, ще изгори. Какво е това разлагане на елементите? 2000 преди откриването на радиацията и на разлагането на елементите, апостол Павел Петър го пише. Апостол Петър пише, че елементите ще се разлагат и урана се разлага. Нали?
разлага се и се взривява и небето ще, и земята ще плавне и всичко по нея ще изгори. В какво благочестие трябва да бъдем, за този ден да ни завари неосквернени, неосквернени, неозлобени, а спокойни. И така сега ще се молиме. Ето тук има още две бележки, да ги прочетеме и да се изправиме на молитва. Брата и сестри, ако ви е на сърце, моля ви да се молите за мен. Господ да ме благослови с подходящ вярващ съпруг. Благодаря ви, сестра Милена. Амин. Бог да те благослови, сестро. Ще си намериш подходящ вярващ съпруг. Не бързай, но изчакай, защото ти като казваш това, веднага дявола ще ти прати някой, който ще мисли, че е много красив и много хубав и богат, а ти се моли, този ли е? Господи, този ли е? Моя съпруг. Един пастир беше се молил от Панагюрище, беше Ергени. Господи, харесват ми някои от сестрите, но ти коя ще ми предложиш? И той му казва, три от тия, които ги харесваш, ги одобрявам. Но ти харесваш най-красивите, най-хубавите. Но ако искаш моето мнение, аз ти препоръчвам да се ожени за това момиче. То не е толкова красиво, но то отговаря на Божието Слово. Миловидността е примамлива и красотата суетна. А жена, която се бои от Господа, е достойна за похвала. И той се оженил за това момиче, което не било толкова миловидно и красиво, но заявява, че е много благодарен, че има прекрасна съпруга. Прекрасна на един дух са. На един дух са. Брат Личев казваше, Петър Велев няма право да говори за семейните, защото не е бил семейен, обаче апостол Павел също не е бил семейен, но може, но той говори за семейните и говори какво трябва да правят. И той казваше, разговаряй с тоя младеж, разговаряй с другия младеж и виж с кого сте на един дух. Много е важно. И казваше, как да разбера, че сме на един дух? И той казва, аз така се ожених. Аз разговарях с моята съпруга, разговарях с другите момичета в църквата, но когато казвах нещо на моята съпруга, тя се усмихваше. Викам, защо ми се смееш? А не ти се смея, а това, което ти го каза, аз го мислех, аз го говорих. След това се случва нещо друго. Тя почва да ми говори, аз мисля абсолютно също. Какво означава това? Ами означава, че сме на един дух. Това, което тя мисли и което аз мисля, това сме на един дух. А когато се разминавате, единия казва едно, а другия вика, не, не е така. Вие ще си имате проблеми с този човек. Това беше съвета на покойния брат Димитър Куличев. Така си изберете съпруга, така си изберете и съпруга. Аз на моите деца съм им казал, а пък те, ако искат да се женят, ако искат да не се женят. Сега, доколкото знам, единият му син не е женен и дъщеря му още не се е омъжила. Стоят не омъжени. А един му син вече си има деца, има семейство. И така, сестро, виж дали си на един дух с този, дето го харесваш, който го вижда, че е много така силен. Едно момиче от Баптистката църква казва, брат Петре, аз имам приятел и аз знам, че той много ме обича. Викам, откъде познаш, че толкова много те обича?
Ами като види някой момче, че му гледа, то отива при него и какво ми гледаш, приятелка? Да я се разкарах. Какво ми гледаш, приятелка? И ми гледате, защото си хубава. Знаете ли какво стана с нейния любим? Замина за чужбина и я зареза. Толкова много я обича, че замина за чужбина и я зареза. Защото отиваше да се бие с другите, които я гледали. Това е ревност. Ами, като искаш да имаш красива жена, ще я гледат. Така е. Ако е грозна, пак ще я гледат. Бог ни е дал очи да гледам. И аз като видя некое хубаво дете, му се радвам. Некое хубаво коте, радвам. Нали? Сега имам едни котета, една котка се е укотила, много е красива. Бело, черно, повече бел, с една рунтава е такава опашка, като че ли не е котка, а като че ли е белка или нещо такова. И има три много хубави котенца. Много са хубави. И ги гледам и им се радвам. Така, като видя една красива жена и се радвам се на красотата й. Радвам се на красотата й, но не я гледам, за да я пожелая. И тук искам да изповядам, може би съм извършил някакъв грях, аз може би съм го казвал. Един ден ме запознаха с едно семейство, с една жена, която беше много красива, много миловидна, с една много красива усмивка. И знаете ли какво си помислих аз? Блаземо на този човек, че има толкова хубава и красива жена. Блаземо! Така си казах в себе. И знаете ли какво стана с този човек? Много скоро този човек почина. И които знаят случая, този човек почина от смях. Започна да се смее, както се смееше, така си издъхне. И има такова учение, помазание чрез смях. Нали знаете, имаше такова. Сестра Марта, Бог да я прости, ходеше там и се натъркалят по земята този какъв беше Андреев там, им беше пастира, хващат се ръде и почват да се кръкат и да се смеят. И така този наш приятел почва да смее и умира от смях. Както се е смел, изведнъж се пръткат, сърцето ми умира. И минава известно време, няколко години, и дойдоха едни хора да ми предложат да се ожена за тая много красива жена. Разбирате ли, аз се ужасих. Викам, Господи, дали не го убих, като казах блазен, че има толкова красива и хубава жена. Обаче Библията казва, миловидността е примамлива, красотата суетна. Жена, която се бои от Господа, е достойна за похвала. Мъж, сестро, който се бои от Господа, е достоен за похвала. Обикновено момичета харесват такива мъжествени, яки, да се бият, да се карат, да ги защищават и мислят, че те ще ги пазят и ще ги защищават. Намерете си кротък, смирен, вярващ съпруг. Бог да те благослови. Други има ли да предложат някаква нужда? Кажи се. Мен ли, братя и сестри? По-силно, че малко ли чува. Искам да споделя една нужда и е свързана с един сън. Бях в болница за няколко дни и ми изписаха с подобрение. Аз се чувствам все по-зле и по-зле. А сънят, който сънувах, като се прибрах вкъщи, беше следния. Виждам, че влизам в салона тук. Вися, ела малко по-напред, защото не те чувам. Сядай си, аз не те се разсеях тук по тебе. В съня се виждам, че влизам на богослужение в нашия салон. Да. И като влизам, леко завивам надясно и виждам, че карам със себе си една количка. Количка? Количка. Каква количка? За товарна. Да. Количка. Аз обикновено се движа за продукти. И това, което разбирам е, че трябва да се освободя от някакъв товар. Било нещо, което е неправилно по отношение на мене, на Бог, на човечеството.
и за някои неща бях изобличена и имам нужда от молитвена помощ да се видя, покая и откажа от греховете си и да мога да приема изцеление и освобождение. Дойдох да търся помощ молитвена и за помазание. Сега, брат Антуанет ме е сънувал, че аз имам на гърба един палет, закачен палет, и много брати и сестри слагат на палета разни товари. И аз се огъвам. И той казал: брат Петре, да ти помогна ли? Аз съм казал: не, все още мога да ги нося. И сега аз сънувах се. Пак е с товари, нали? Сънувам този Борислав, че се влича една червена дреха, много червена, а аз обличам някаква червена дреха. И тръгнах с тази червена дреха и една жена започна да говори против мен и да ме кули нещо и вика: абе, не се ли виждаш каква червена дреха си облекал? А мъжа й, така разбирам се, но че и мъжа, и вика: млъквай! Натоварил се с вашите грехове. Млъквай! Товариме се с чужди грехове. Ти поемаш някакъв товар, може да е на Боримира, може да е на децата й, може да е на някой твой роднина. Нали? Товариш се с чужди грехове. Как аз се товара с чужди грехове? Ами ще ви кажа как. Като дойдете тука и аз ви помазвам. И помазвам някой, който не се е покаял. Той не е вярваш и не се е покаял, наредили сте се да ви помазвам. И аз казвам: помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти. Е, как ще му се простат на греховете на този човек, който не се е покаял? И аз се товара с тия грехове. И затова ви казвам: не ме карате да ви помазвам, когато не сте се покаял. Защото се нареждате тука и аз ви помазвам и аз се смазвам. Смазвам се. И тогава, когато се молехме там за Радослав, и знаете какво стана с него, той почна да хърка, да кашля, да плюе, аз едва се прибрах. Аз се натоварах с неговите грехове, защото го помазах. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти. Ама той, Димчо го попита за един грех само. Той казва: не, аз съм дал обет. Нямам такива грехове. И ако е излъгал, то си е за негова сметка. Разбирате ли какво ви говоря? Кога свещеника ще ви помаже? Когато изповядате греховете си и кажете: това направи. И тогава той казва: аз, грешният свещеник, ви прощавам в името на Отца, Сина и Святия Дух и ви помазвам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Аз ви помазвам без да си изповядали греховете. Носите си греховете, стоварвате ги тук, те се стоварват върху мене и освен на това пък същите тия хора, които се товарат греховете, им казват: защо Бог не те и цари? Нали си Божи служител? Защо те боли крака? Защо те боли окото? Защо не те и цари? Защо си болен? Ама знаете ли, че и Елисей беше болен? Елисей се разболя. Болен. Нали знаете кой е Елисей? Който наследи духа от пророк Илия. И за други, ами... А Исак? Помните ли Исак? Какво пише за Исак? Исак, зрението му намаля. И той не познаваше кой е Яков, кой е Исак. И така,
майка му, на Яков, го научи да се направи космаската и зап, излъга баща си и баща му го благослови с всички благословени. Ами Исав голем грешник ли беше, че ни виждаш? И не от един човек чувал. Брат Велев, като е толкова голем светия, защо Бог не му и цари очите? Ми не знам, пита и Бога, той да ми каже, защо не ми. Но аз му благодаря, че ето така на 90 години мога да чета без очила. Това малко ли? На 90 години чета без очила. Ако има малко по-добро осветление, явно отслабнали се очи. Обаче при по-добро осветление си чета без очила. Е, да му и цари очите. Ако брат Велев е толкова праведен, да му и цари крака. Еми, че ми и цари крака, той ми и царява, той ми дава сили. Ама това може да ми го кажеш, братко, когато станеш на 90 години. Като станеш на моите години и тогава ще ми кажеш, е, брат Петре, аз тогава така и така мислех. Ма не може, Господ казва, че не трябва да презираме старите възрастните хора, да не ги презираме, защото те са отслабнали, физиката е отслабнала, но благодаря на Бога, че на тая възраст си карам колата и катаджиите ме спират. Саранци ме спреха катаджиите, ама ти 34-та година ли си? Ми да, и караш, ми карам. Добре, айде, приятен път. Приятен път. Ми карам. Нали? Благодаря на Бога. И си карам спокойно, нали? Не бързам. Спокойно си карам, отивам си до Камарци и връщам се. Господ да ги благослови и катаджите и всички. Но и аз си се моля, Господи. Моля се, така се моля. Господи, помагай ми да спазвам правилата за движение по пътищата. Ето вас се моля като седна зад волан. Помагай ми да спазвам правилата за движение по пътищата, защото ми даде сън, че аз нарушавах правилата. Там, брат Христо знае, при Саранци има един прав път до към Усойца, отклонението от Усойца. И там е много удобен, леко наклонено и там газ над 100-120, никой не може да ме настигне. Обаче сънувах сън, че там лежи един лъв, а аз съм пеша и като видех лъва в отклонението за гара Саранци и като побегнах и бегам и той ме гони и аз бягам в съня и стигнах до Саранци, спрех до Саранци. Лъва дойде до мене, легна до мене и ме гледа приятелство. Знаете ли какво означава този сън? През Долно Камарци аз карам с 45-50 км, колкото е по закон. 50 км, а карам 45. Лъва не ме гони. Ама там на оная отсечка, дето нарушавам, лъва ме гони. И ще ме настигне. И затова не дейте да си въобразявате, че като нарушавате правилата, нищо не правите. И съжалявам, нали, и Благовест Белев се е изказал, и Борджев се е изказал там. Петър Велев писал, нека мирен дух да спазваме правилата. Е, какво вие, пастирите, какво ще правите с правилата за движение по пътища? Вие ли трябва да ги нарушавате? Точно вие, пастирите, трябва да нарушавате правилата. Ами ще ги спазвате, разбира се. Ако искате да ви е добре. Ако искате да ви е добре. И Господ тогава ни пази. Ама като сме в нарушение. И още нещо, сънувах един сън, че един милиционер ме спира, не знам къде беше, и ми казва: сега си в изправност. Ама аз знам, че ти нарушаваш правилника и ще те хвана. И ще те хвана. Това го сънува. И прибирам се, отивам към Камарци,
спирах на едно место и там изгасих фаровете, нали, и тръгнах от това место вече за към Саранци. И съм забравил фаровете и точно на това место, където нарушавам правилника, ме спира катаджия. Ама сега съм изправен. В обратна посока. И казвам, знаеш ли защо те спрях? Не знам. Защото караш без фарове. Айде. 50 лева глоба, ама от мен да мине 20 лева. Ако си я платиш на време, 20. Ще те хвана. Къде ме хвана? На същото място, дето нарушавам правилник. Ама на същото. Е, в друго нарушение. Карам без фарове. Просто Бог е допуснал да не включа фаровете, за да ме хвана. Разбирате ли? Не може да се живее с хитрост. Да надхитриме хората, да сме по-хитри от тях. И затова ще молиме за сестра Ценка, да не се товари с чужди грехове. Молете се и за мене, ето вижте какъв сън Господ дава на Антоанет. Слагат хората върху мене, обаждат ми се по телефона, моли се за мене това, моли се за мене онова. Сега казвам това да се молиме сестра Петка, една бележка беше оставила от Добрич, да се молиме за едно момиче, Петя се казва, да си намери постоянна работа в Англия. И аз се моля, нали, имайте предвид, че този списък стои дома на масата и по този списък се моля, или който ми даде тук тия бележки, по тях се моля. И се моля, Господи Петя, да си намери работа, постоянна работа в Англия. И сънувам сън. Не трябва да търси работа в Англия, защото нейната баба е била окултистка. И там ще се заплете в Англия с окултисти. И аз се обаждам по телефона на Петка и тя казва, да, така е, моята баба е била окултистка. Ама викам, аз казвам за тази Петя, о, значи и нейната баба е окултистка. И нейната баба е окултистка. И тая Петя, ако не се откаже от греха на баба си, тоя демон я преследва и ще я заведе при по-големи окултисти там в Англия и ще й покажат големи чудеса, като на Мартин. Ще й гледат на карти Таро и не знам какви и после не може да се отърве. И после не може да се отърве. Разбира се, тя ако иска да ме послуша, ако иска, може да не ме послуша. Но когато заминаваха брат Петко, брат Васко, баща му, майка му и сестра му за Англия, аз сънувах сън, че те отиват към гарата по Мария Луиза, върват надолу и аз ги спирам и казвам, върнете се, върнете се, не отивайте там. А те ми отговорих, не можем да се върнем, не можем да се върнем. И заминаха. И знаете какво стана? Първо баща им почина, след това Васко почина, след това се развали и Петко, и майка му, и сестра. Върнете се от Англия. Обаче, те, че и тримата знаят много добре английски език, завършили са английската гимназия и считат, че там е бъдещето им. А Господ каза, върнете се, защото той знае какво ги чака там. Но знаете, Васко си премина, какво научиха там, че Исус Христос бил възкръснал в събота. И дойдоха, Васко болен от рак, аз отивам да си моля за него, той иска да ме убеди. С брат Патриков отидахме и той ги пита, бе, защо сте го избяте, брат Петър? Ами да се моли за Васко. И сега, той като ви говори, вие защо не го слушате? А иска да ми докажа, че Исус Христос е възкръснал в събота. Абе, какво печелите вие от тая работа? Какво печелите от това, че Исус Христос ще ми докаже? Ма не можете да ми докажете. Защото аз съм твърдо уверен, че е възкръснал сутринта в първия ден на седмицата. Пише го в Библията. В първия ден на седмицата се събираха. В първия ден на седмицата се даде откровение. Никва събота. Съботата си е събота. Евреите си я празнуват. Тя си е
задължение за тях. Но не ми карай сега да приемам събота, аз съм дошъл да се моля за тебе. И така, обади се Петко по скайпа, брат. Петре, Васко иска да живее, обаче по времето, когато той ми говореше, Васко почина. Защото не искат да слушат. Те искат да се молят за те и да се съгласат с това, което те казват. И затова ви казвам, ако дойдете тук да се молите, да се молиме за вас, за изцерение, за благословение, и идвате с някаква претенция, че сте православни, че сте католици, че сте баптисти, че сте методисти, че сте новородени, че сте кръстени Святия Дух, че имате дарби, че сте дъщеря или син на свещеник, че имате чичо или вуйчо, митрополит или патриарх или някакъв друг, с тия претенции ще си отидете. С тия претенции ще си отидете и нищо няма да получите. Защо? Защото Господ иска да дойдеме при Него и да кажеме: съгреших като митъра, не съм достоен да се нареча Твой син, като блудния син. О, татко, съгреших пред Бога и човеците, не съм достоен да се нареча Твой син. И митъра не смееше да дигне очите си нагоре. Прости ми на мене грешник. Исус казва, той си отиде оправдан. А не той, дето вика, аз съм еди къв си, два пъти постя в седмицата и давам десятък от всичко, що придобия. Добре го правиш, ама не се хвали и не пред църквата и не се представи пред Бога, че си много, много благочестив, защото ще ти покаже къде си се спънал и къде не си бил благочестив. И ако некой каже, че не е съгрешил, не само че лъже, но и прави Бога лъжец, защото Бог е казал, всички съгрешиха. Нема праведен ни един. Единствен ти, Господи, си праведен. Всички съгрешиха до един. И като каже той, че с изключение на мене, той прави Бога лъжец. И затова, като идвате при Бога, казвайте, Господи, грешен съм, прости греховете и цари тялото. И така Страценка да се огледа, чие бреме взима върху себе. Апостол Павел пише до Тимотей, не полагай привязано ръце, не се товари с чужди грехове. А точно това аз правя. Полагам ръце върху хора, които не са се покаяли, които не са изповядали греховете си. И после се разкриват греховете им и се товариме с чужди грехове. Казвал съм си за тая сестра, ама не я говори, ти така я обиждаш, ти я наскърбяваш, тя почина, нали? Сестра Цветелина, я знаете, майка и Валентина, ме заведе при една сестра и тя казва, аз съм от 4 поколения евангелистка. Моя дядо, моя прадядо, прапрадядо са евангелисти. И аз се попитах само, изневерявал ли си на мъжа ти и колко аборта имаш? И тя каза, имам един аборт. И аз се молих. Изцерия, Господи, ето тя по мирния договор изповяда се. Моля те да изцериш. И когато съм излезнал, казала на Цветелина. И излъзах го Петър Велев. Три аборта имам, ама му казах един. И тая жена умря. И 40 аборта да е имала, мене какво ме касае това? Защо ще крие от мене? Защо ще се прави на светица? Ако беше казала три аборта имаш, тъй Бог ще да я изцери. А какво прави? Лъже Святия Дух. Лъже в присъствието на Святия Дух. Обаче хората не го разбират това. Те искат, а Бог е милостив. Идва Анания и Сапира при апостол Петър. Анания, за толкова ли предавахте нивата? За толкова. И той е, не е за толкова, ама
Нали, Бог е милостив, заповеда, не е за толкова. Така ли стана? Така ли стана? Или Анани, па най-умре. Защо? Ами, защото лъже. Защото излага Святия Дух. Е, има голема работа. Е, голема работа. Не може да се лъже пред Святия Дух. Не може. И когато ви задавам този въпрос и девериви на мъжати, защото аз задавам само два въпроса на хората болни от рак. 90% от болните от рак или имат аборти, или са изневерили на мъжите. 90%. За това са болни от рак. И когато кажат 4 аборти, 3 аборти, 5 аборти, тук сестрата ще ви каже, имаше една сестра, 11 аборти. И Бог е изцели. След това си премина, след 2-3 години. Обаче, ако ми излъже, заминава си. И какво това? А мен какво ме интересува? Мен какво ме интересува? Аз знам, че тя била притеснена. Тя била притисната от мъжа или от роднините. Забраменяла е като момиче. Отива и маха и това дете. И тя отива и го маха. И извършва убийство. И убива собственото си дете. И какво иска Господ? Само да признае, да каже, еми, извърших два аборта и Бог го изцелява. И Бог го изцелява. И така. Добре, извинявайте, че се увлекохме на 7 часа. Любомила, иска да кажеш нещо? Искам да се кажа, защото ще докъснея за рейса. А, не чувам. За рейса бързал. Бързал за рейса. А? Бързал за рейса. Който бърза за рейса, може да тръгва. Да тръгва. Който бърза за рейса, да тръгва. Казвай, брат ми. Не бъде товара. Мир на Израел, мир на Терусалим. Мир на Киев, мир на Украина. Мило за България. Амин. И двамата. Молим Господа една дребна работа да свърши. Да изпрати хора да оправят дупките София, долу към Арци. Има малки дупки. Много дупки има и София, и в моя квартал има. Такава голема дупка има. Ема то си има специална служба към общината. Те трябва да свършат тая работа, Господ да ги помилва. И те казват, сега между блоковото пространство започва. И всяка година започват и на следващата година пак. Брат Патрико. Да. По-рано, като бяхме на Солунска, се молихме за сестра Елена от Пловдив. И направихме връзка отново, те така крепят се, дето боледува от рак, не помня точно какво беше. Елена? Елена, да, от Пловдив. И какво нещо има? И нищо да продължаваме да се молим. Да, продължим да се молим и за сестра Елена от Пловдив. Да. Добре, продължаваме да се молим и за тази сестра от Пловдив, Господ да я развърже, да я изцери, да я помилва и така, и да се изправиме и да се молиме. Какво има на ръката? Да благодаря на Бога, миналата седмица направих операция на другото око, миналата година на едното, сега на другото. Виждам добре, не е страшно операцията, за 20 минути минута. За 20 минути операцията е готова. А с ръката паднах и извадих ръката от рамото. Да. И сега ми е така връзана, с една 20 дена, така трябва да сте един месец. Тия гимнастиците си вадат ръцето. Да, благодарим на Бога за всичко. Абе, научих, че има... Добре, добре, да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че Божието Слово е дошло до нас. Благодарим Ти и за апостол Яков, че си го употребил и Неговото Слово се чете по целия свят. Да се смиряваме пред Теб, да не се плашим, че минаваме през изпитания, че през тия изпитания се утвърждаваме във вярата. И затова Те молиме, Господи, не само да го четеме, не само да го говориме, но и да се стараваме да го изпълняваме, като кротко и смирено ходиме пред Тебе. А Ти ни ръководи, пази, помагай ни, превдигай ни, Господи, когато падаме, да ставаме и да продължаваме, до като свършим земния си път. Молиме Ти сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, и да не изпълниш с Духа си, Душе Святи,
изпълнени със Своето присъствие. Господи Исусе, пораси ни Твоята кръв и очисти ни от всяка духовна, телесна, каквато е да е друга нечистота. Ето тук апостол Яков казва да бягаме от всяка нечистота и да очистим себе си от всяка нечистота, защото Ти си свят Бог и искаш святи люди. Очисти ни от всякаква нечистота, от всякаква злоба, от всяка духовна злоба, омраза, към който и да било. Господи, ето едни наши сънародници са настроени против руснаците, други против украинците. Моля Ти се, Господи, махни тая омраза от сърцата на хората, защото и украинците са Твои творения. И руснаците са Твои творения, но Ти си, който ще отсъдиш между тях. Ние Те молиме да спре тая братоубийствена война в Украина. Загиват деца, загиват жени, старци, войници, младежи. Господи, вразуми ги Ти, управници, да се разберат като братя, като човеци и да не съсипват живота и щастието на младежите и на семейството. Молиме Ти също за войната в Израел, Господи. Ние знаеме от Божието Слово, че околните народи ще се надигнат против Израел, но Ти ще браниш Израел. Няма да станат техните планове, няма да се изпълнат. Ще се изпълни Божия план и Божието Слово за Израел. И затова ние Те молиме там и за нашата сестра и за нейния брат, който е парализиран, Йосиф, изцери окото му, изцери лявата му ръка, изцери левия му крак. Възстанови ги, Господи, изцери ги, изцери го, Господи, да се прослави името Ти. Молиме Те, Господи, и за това младо момче, Даниел, със чупен седми прещен и пукнат шести прещен. Господи, твърдо съм уверен, че за Тебе е толкова лесно да ги калцираш и да го изцериш в миг на окой той да стане и краката му да се раздвижат и да проходи. И ако има разкъсана оплетка на нервите по гръбнака, Господи, изцери го. Слава да бъде на името Ти. И сега Те молиме, Души святи, дойди със Твоя огън и мени от Тебето на главите ни до петите ни и изцерявай и премахай главоболия. Амин. Изцерявай очи, изцерявай уши. Благодаря Ти, че усещам, че малко ми се възстановява слуха. Моля Те, Господи, още да ми се възстанови слуха след това заглъхване, което ми причиниха тия нечестивци. Те може би си заминаха, затова бягат от мене. Моля Те, изцери слуха ми, за да мога да слушам сестрите и братята, когато изповядват, когато прославят името Ти. Молим Те за сестра Ценка, Господи, изцери я, освободи от този товар, да хвърли тая количка и да ходи спокойно. Благослови, Господи, дъщеря и внуците й, племениците и всички нейни роднини. Благослови ни и помилвай ни, изцерявай кости, стави, изцерявай крака, изцерявай ръце, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай, Господи, изтопявай метастази. Молиме Ти за майката на тая сестра, която не иска да си знае името Й. Молиме Те, изцери това образование на гърдата, изтопи го, изгори го да изсъхне изхорени тя, да бъде здрава. Изцерявай, Господи, бъбречни заболявания, изцерявай генитали, изцерявай и психични отклонения, изцерявай болни от шизофрения, от лудост. Господи, молиме Те, закри си, Господи, съвършенно да я цериш. Тия нечестивци да спрат да й говорят, да млъкнат
и да изчезнат завинаги от живота й. Молиме те за сестра Розалия, Господи, труден и кръста. Моля ти се, помагай във всичко и помагай. Молиме те за Любомила, укропи Господи духа и душата и цария. Молиме те за брат Васил да се възстанови. Ръката му измъкнала да се лява ръка на мястото да се възстанови, за да може да си работи. Господи, благослови всички Твои люди, благослови нашите роднини, нашите близки, които са далеч от Те, привлечи ги към себе си, спаси душите и цели телата им. Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни от всяко зло и от всяка напаст. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай ни. И сега всички заедно искаме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от Святата и се въплатил от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разклад за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се въздесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца и Твоя, когото се покланяме и го славиме, на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има някои откровения, казвайте, ако има някои да свидетелства също, добре, да свидетелстваме, угодно е на Бога, да прославяме Бога. Кажи, Татко. Когато говореше за началото, за освобождаване от всякаква нечистота, да, просто ми се напомня до този стих. 1 Йоанна 5:18. Знаем, че всеки роден от Бога не съгрешава, но оня, който се е родил от Бога, пази себе си и лукавият не се докосва до него. Амин. Амин. Брате Тре, ако има дрехи, има ли дрехи? А? Дрехи има ли дрехи? Няма. Дрехи не, няма. Няма, няма. А, добре, това е. Имаше една бележка за брат Коста от Германия. Дали я видя? Не. Чакай. Брат Коста.
Какво? Семейството му и там няколко госпожи. Един момент да видим. Това е за една сестра, иска да си намери вярващ съпруг. Бог да я благослови. А това не го прочетах. Брата и сестри, да се помолим за семейството на брат Коста. Мелони. Мелония. Или... Тумор в главата. Да. Стефка. Стефка. Да повярва. И много странно име. Безцена. Да. Проблеми с сина си. Да. Обаче този, как се казва за меланома? Мелани се казва. Тя е с такова име. Мелани. Мелани. А, Мелани. А, да се молим. Има тумор в главата. Да. Мелани. Такова име. Мелани. Стефка да повярва и Бецена има проблеми с сина си. Да се помолим, наведете глави, пропуснахме. Господи, молим те за брат Коста, за тия хора, които ги предлага, за сестра Мелани, има тумор в главата. Аз съм свидетел и изповядам, видях с очите си, как ти и цари сестра Янка от Ямбол имаше тумор в главата и други сестри с тумори в главата, майката на Виктор Вичев, сестра Светна, имаше тумор в главата с разсейки по цялото тяло и ти и цари главата и цари унищожи разсейките и тя на два дена след молитвата беше на църква. Молим и ти и тази чела жена Мелони да получи също и царение на главата и лекарите да се чудят. Молим и ти за Стефка, Господи, да повярва. Не знаем какъв е проблема там, дали родителите, дали на Коста родините, но той се моли и ние се присъединяваме към неговата молитва да я привлечеш към себе си. И тя да познае истината и истината да я направи свободна. Също и за сестра Бецена има проблеми с сина си, какъвто и да са проблемите, моля те да я изцериш и да я помилваш. Молиме те за сестра Лиляна, изцери Господи главата й, изцери и краката й. Господи Исусе, смили се на тия души. Молим те за брат Явор, Бог да го да му изцери сърцето и язвите на стомаха и 12-то пръстника. Бог да ви благослови. Мило за брат Явор, сега това, как не сме го видели това. Господи, смили си за брат Явор, помилвай го, чуй молитвите ни. Изцери го, Господи, изцери сърцето му, изцери кръвото налягане, язвите в стомаха да изчезнат и от 12 пръстника. Молим те и за нуждите на брат Веско, за майка му Йоланта, за изцеление от кисти в бъбреците и яйчниците, за освобождаване и изпълване със Святия Дух. Майка ми приема молитва от брат Петър. Амин. Благодаря ти, брат Петре, Бог да те благослови. Майка му, а брат Веско, казала, че приема молитва само от брат Петър. Ама трябва да приема, защото не знаеме Господ кого ще чуе. Най-нищожният, най-малкият в църквата може да се помоли и Господ него да го чуе. Един ден сънувах сън, че съм на Бачо Киром и там до вратата от десно една жена стои в снежно-бели дрехи. Дрехите й блестат, а другите хора са шарени дрехи, нацапани дрехи, а тя блести. И аз отидах и попитах сестра Сашка, жената на брат Зарев. Коя е тая жена? Каква е тая жена? Нещо в църквата ли е? Духовна ли е?
ревност нали е в църквата? Вика, не, не е ревност. Тя само си мълчи. Тя научи, че некъде има некоя сестра, която е болна. Иска разрешение да отиде в тая сестра, да й почисти къщата, да мине с прах от смокачката, да я изпере, да й напазарува, да изготви, ако трябва да я изкъпе, и никой обаче да не знае за това. И така тая жена ходи от къща на къща и помага на сестрите. И Бог ми я показва, че дрехите й светят. Не в говоренето е, а в това, което казва апостол Яков, а в изпълнението. Изпълнението на Божието Слово. Някои, нали, да не си загубят наградата, но има такива, между които и един брат, за който се молиме, и една сестра редовно ми се обажда по тебе. Имаш ли нужда от нещо? Да, имам нужда да ми купиш, примерно, кайси. И тя ми носи кайси. Имам нужда да ми купиш един хляб. Оп, хляба пристига. Обаче тя ми казва, моля ти се, нема да казваш, защото лявата ръка не трябва да знае какво прави дясно. Никой да не знае, че нали аз ти пазарувам или някой друг. Идва и ми пазарува. И на тия братя и сестри благодаря им. Благодаря им, защото за мен вече е трудно да отида до пазара. Ходя, но трудно ходя. Благодаря на Бога, че днеска съм по-добре от вчера. И така, не ви казвам да му се покланяте на Петър Димков, но Петър Димков казваше, всека сутрин си казвай, днеска съм по-добре от вчера. И като станеш с тая молитва сутринта, абе, днеска се чувствам по-добре от вчера и ще почнеш да видиш, а не като станеш, о, днеска съм по-зле от вчера. Не го казвай това. Не го казвай, защото така обяснява човека. Той и пастир Чонго говори същото. Когато кажеш, днеска съм по-зле от вчера, всички клетки в организма казват, е, ние днеска сме зле, не трябва да се отпуснем, трябва да се отпуснем. А когато кажеш, днеска ще бъда по-добре от вчера, те получават информация, стягайте се, днеска трябва да се стегнем клетките и този организъм да бъде по-добре от вчера. Така се го обяснява, нали, пастир Чо. Добре. Ами, да се изправим и да завършим. От време на време трябва да казваме и нали, мирния договор в късата форма, но когато можем. Господи, благодарим Ти за тази вечер. Вярваме, че Ти беше посред нас, Ти си с нас. Ние Те молим за тези нужди, които ги представихме. Вярваме, че Ти ще изпратиш ангелите си и от престола на благодата ще дойде помощ и сила за тия хора да бъдат изцерени, да бъдат възстановени. И ето сега аз издигам този списък от около 300 души, в който са записани нуждите и проблемите на нашите брати и сестри. Моля Те за сестра Петка, изцери я, Господи, и премахни тия болки, които тя има в тялото си. Моля Те за брат Димчо, тия нападения, особено Те молиме за вторник и събота и през другите дни, от време на време той чувства някакви нападения. Ако това са магиоснически духове, свържи ги, върни ги на магиосниците, за да се покаят и да спасат душите. Моля Ти се, Господи, за всички Твои люди и за ония, които са по болниците легла. Молим и Ти за Бойка и Цария, тя се мирна тук по едно време и може би си отиде. Бъди с нея, тук ли? Помилвай я, благослови я, освободи я от този Иван, там се опитва да я пленява, да я връзва. Молим Ти за Маргаритка, прости греховете й и цари тялото й, възстанови я напълно. Молим Ти за всички, които са усеснени, които са преследвани заради вярата, които са унижавани, които са измъчвани. Молим Ти за брат Деян, за съпругата му Катя и нейната майка в Германия. Господи, защити ги, опази ги от всяко зло. Господи, ето те намират пред вратата си буклуци, мърсоти и сигурно се занимават някои нечестивци.
Разруши делата на магиосниците и върни клетвите им на главите им, за да се покаят и да се спасят. Господи, помилвай всички наши брати и сестри по целия свят, които ни слушат и се молят за нас, и ние се молим и за тях и изпълняваме така Словото си. Молете се едни за други, за да се изцерите. И вярваме, че Ти ще ни изцериш, когато от сърце се молиме едни за други. Слава да бъде на името Ти, благослови. Красимира, коя Красимира? На Явор и на Радка, дъщерята му. На Явор? Да. Господи, отново и отново те молим за брат Явор. И цери брат Явор, сърцето му, кръвното му, нали. Язвата в стомаха, язва на 12 пръсти. И те молим и за неговата дъщеря Красимира. Освободи от демона на алкохола, от демона на цигарите и тютюнопушенето. Вързана от тия демони, освободи я, пусни я на свобода, Господи, помилвай я. Молим ти за Иво, развържи го, Господи, благодарим ти, че е по-добре и работи според свидетелство на майка му, но те молим за пълното му освобождаване и за други, които са вързани от дух на алкохолизъм, дух на наркотизъм, моля те, освободи ги. Милост за тия дечица, Господи, от Плевен, които са ги нахранени с наркотици и някои са тежко болни. Запази живота на всички тия тежко болни дечица и тия нечестивци, които са нахранени дечицата на България с наркотици, да получат заслуженото си наказание. Моля те да разкриваш всички такива нечестивци, които вкарват зло в църквата, в болниците и увреждат невинни хора. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ми, с родовете ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!